Добро утро, хора! Много е рано, обаче тръгваме за Турция. Не съм свикнала да ставам толкова рано, много мразя да ставам рано. 5:20 станах. Сега е 6. Ще ви държа в течение, надявам се да направя едно яко видео. Да е интересно, да е красиво. Така че до скоро ще разберете къде отиваме. Не трябва да се кара. Еми, той то. Важното е да сме живи и здрави. Еми, какво да ви кажа? С задружни усилия се появихме в Примекса в Пловдив. Сменихме гумата с резервната. И така, тук намерихме такава същата гума. Те бяха нови, да, ама здраве. И то и то. Много Да. Най-накрая пристигнахме. Посрещнаха ни. Така, както ви казвах, само ние сме. Вече ни сервираха и рибата. Обслужването е топ. Мястото е много готино. И се чувстваш като топ гост, защото няма никой. И си самичък. Ние сме 4, да яма. Да дойде време за настаняване. Да видим къде е хотелската стая. Брали сме си 26 метра към морето. Сега ще видим. И ви мога да кажа, че стаичката е топ. Топ of the топ. Започнахме обиколката си от храмът на Артемида, за който се смята, че е бил построен около 800-та година преди новата ера, близо до река Ефес. В книжката, която си взехме, може да видите как е изглеждал едно време. След това продължихме обиколката си в Ефес, едно величествено място. Силно ви съветвам, ако го посещавате, да се качите с такси до горната част и пеша да го спускате. Вървиме по Витушка. Ефес е един от най-големите и неповторими древни градове в света. Градът е основан като пристанище на Егейско море и бързо се развива вследствие на търговията. А околностите на брега са били населени още през неолита. Едно от нещата, които ме впечатли, са едновремешните тоалетни и как е имало канализация.
Първите археологически разкопки са направени още през 1869 година. Като с тях се разкрива града на хълма. Едно от библиотеката на Цеус е може би най-впечатляващия обект и една от най-красивите сгради в Ефес. Тя е реставрирана с използването на оригинални фрагменти. Също така, силно ви съветвам при посещението на Ефес да отскочите и до къщата на Дева Мария. Мястото е магично за мен. Заради това реших просто да не го заснемам. Като гледаме, разкопките все още продължават и нямам търпение след години да видим какво още са разкрили. One, two, three, catch. Yes, thank you. What? Hello? Tester? Oh my god. Hey. Най-накрая пристигнахме в хотел Selectrum Colors в Бодрум. Уникален хотел, много ми харесва. Всяка вечер ни очаква различна програма и мисля, че ще бъде една супер почивка. Сега вече сме на вечеря. Днеска повече го давахме на почивка. Ние сме на Ultra All Inclusive. Доста добър Ultra All Inclusive, мога да кажа. Мога да ви покажа аз какво съм си взела. Прекалено е. Ама ще го хапна. Това е положение. Десертите са им убийствени. Гледката също е готина. Намираме се на самия бряг. Пътуването също е доста. Поради тази причина първия ден решихме да спиме в Пейволък. Надявам се тези дни да мога да снимам. Вчера си направихме разходка. Наистина едно голямо браво. От къщата на Дева Мария не съм снимала. Но едно уникално място, което те поддържат. Нищо, че са мюсюлмани. За което е във. Еми, включвам се скоро. Намираме се на басейна. Доста е приятно, доста спокойно. Изпуснали сме някакво забавно състезание, където е имало, ама здраве да е. За жалост ми е много гадно, че утре ще си тръгваме. Днеска ще гледам да ви покажа All Inclusive им, който мисля, че е доста добър. Има 6 бара, ако не се лъжа, 3 алакарт ресторанта и основен ресторант, нали, който ти покрива Ultra All Inclusive. Лоби бар също има отгоре, доста приятен. Местенцето го препоръчвам със сигурност. Но обслужването е топ, хората се държат толкова добре с тебе. Навсякъде като чуят комши from България и отношението им се променя драстично. Независимо дали ходите да се пазарите по пазара или не, доста приятно. Със сигурност някоя следваща почивка пак би била в Турция. Дали ще бъде пак в
Бодрум или не, не знам. Но наистина силно го препоръчвам като дестинация. Хората мият, чистят стаите, всичко. Тук вечерно време, сега ще ви покажа само да минат едни хора, се махат абсолютно всички шезлонги. И се слагат маси, на които всяка вечер има някакво представление. Дали ще бъде в амфитеатъра, дали ще бъде тук жива музика, огнено шоу. В смисъл, разнообразието от програмата е жестоко. Има тенис кортове, не знам дали ще стигне до тях, волейболно игрище, долу в плажа си е към хотела с шезлонги, с всичко. Абсолютно всичко е на топ ниво. Хората, после ще ви покажа от ресторанта, значи как свърши нещо, веднага се зарежда за обяд. Въпреки че ние и за обяда ще закъснем, така че едва ли ще има всичко. Ще гледам за вечеря да сме по-навреме, за да мога да ви покажа повечето неща. За съжаление, 4 дена ми бяха твърде малко. Нали, като изключиме и пътя, който е към... До сега, понеже ходихме да се разходим и до Мармарис, пътя ни е към 1600 км съм карала до момента. Ама си заслужава. Със сигурност си заслужава, със сигурност не бих дошла с самолет. Гледна точка на това, че е по-си зависим, трансфери, летища, нали, всеки си има вкус, разбира се. Просто аз обичам да съм си с колата, а не после да мисля откъде да взема рентакар или нещо такова. И просто този начин на пътуване мене ми харесва много повече. Обичам да карам, обичам да разглеждам. Така посетихме и доста места интересни, така че това е. Сега е време да ви разведа малко. От асансьора до храната. С влизането се почва с хляб, супички, хлебчета, после почваме салатки, ордьоври, начални хапвания и си търсиме хората. Има всичко. А за десертите няма да ви обяснявам. Абсолютно всичко. Малко пак закъсняхме, но като цяло ще гледам да ви покажа по-голямата част от ястията, които предлага. Какво има отвънка? Отвънка има ципура и аз като се познавам, най-вероятно ще хапна ципурка. Така, както ви казах, разнообразието е голямо. Всеки ден има различна храна. На различни храни съм. Но гледам да е главно риба. Еми, топ! Има билярд. И сега времето за вечеря. Кебабите няма да ви ги показвам 5 пъти. Това предполагам, че са някакви традиционни турски неща. Не знам за какво се тръпи. Радястията, салатите. Десертите вече, като гледам тортите, са разграбени. Тук пак има доста яденета. Тук. Но въпросът е да си намериме маса.
Кравичката искам. Аз не въртях, не видях обаче дали се въртишки. Everybody be ready for Cyber Party! Чао, чао, стаички! Топ гледка, топ всичко. Здравейте, хора! Вече се прибрахме. В София сме. Но реших да ви направя една детайлна разбивка, която съм сигурна, че ще ви бъде интересно какво похарчихме в Турция. Започваме така. Спането ни беше за 5 нощувки, 4 в Бодрум, една в Айвалък на отиване, 720 лева на човек. След това имаме гориво около 110 лева на човек. Имаме пътни такси, които общо бяха около 250-300 лева. Което прави около 70-80 лева. Горе-долу излезнаха на човек. Напазарувах си дрежки за около 250 лева. Имам и сувенири, магнитчета, лукуми, баклави, халви, каквото се сетите за роднините. Около 120, може би 140 лева дадох. След което ние почти пари не сме харчили. Имаме посещението на Ефес, което беше около 80 лева. Имаме и едно кафе извън хотелите в Мармарис, което беше за 4-мата около 50 лева. Демек 15 лева на човек, го кажете. 60 лева, извиняйте. И имаме хапване на прибиране в Чанаккале, което също ни беше около 160 лева, за 4-мата около 40 лева на човек. Така, тотала. Преди да кажа тотала, искам да ви кажа, че скоро планираме още една почивка в Турция, живи и здрави. Така че абонирайте се за канала, ударете камбанки, сабскрайбнете се, ударете един лайк, ако ви е харесал клипа, коментирайте. Добро, с лошо, няма значение. За мен е важно да ме мотивирате да продължавам да правя такива видеа. Обещавам другото видео да бъде по-професионално, по-хубаво, по-интересно. Със сигурност ще си взема за бележки от този път, за което се извинявам предварително. И се надявам в коментарите да ми напишете ходили ли сте в Турция и да ми дадете идеи за интересни места, които може да посетиме. И да добавим към следващия клип. Обещавам ви скоро други интересни клипове, и то от България, защото все пак България е нашата родина. И в нея има също много какво да се види, така че камбанки, абонати, всичко каквото може, за вас е безплатно, за мен ще значи много. Тотала.
Тотала на мене ми е 1400 лева. Бих казала, че това за тази почивка, която преживяхме и която си изкарахме страхотно, без никакви лишения мога да кажа, е абсолютно нормална цена. Със сигурност Турция ще бъде посетена отново. Обичам ви, хора, последвайте ме, абонирайте се, моля ви, за мен е важно. И се надявам до скоро виждане.